Noch ist das Minute dauert es im Jahr da bedauern Lubim und Pio für Lubim und Tonja. Was ist denn? Du an der Dreh Lubim. Ne, da ist sie von mir, bitte. Was ist denn? Wo ist der Kostja? Ich bin zu an der Kleine. Ne, von wo Bobi, wie, wo man na malski von Zinta. Ние покири ингрезески. Днес плуваме би 3 минути. Мой си плота на 20 години. Тауно и яко. Чакай. Таня? Таня? Не правим? Не, не правим. Не ми уки, мелски. Да. Кой искаш? Чакай, ще го пръснеш. Да. Мой помагам трябва. Ефо! Чакай си мен! Да. Чакай. Чакай малко. Да. Вази типо. Чакай си. Некато го днес пласи години богата попува Николе Първорусанова. Не е васен дом любими клин на копчета любима три васи години. О, да, нека вече по... Да, не. Благодаря ти, майко. Са... Днес вам е час пина, час пик. Голяма кино, чакай да го намалихам. И кога? И така нататък. Не, така. Този момент и няко... Ето за този момент... Майко! Майко, да, те не разготвяте за спомените, по който си пеме в нещо же. Не, до купешки птици! Де се чуе? Де се чуе и получа? Чакай много. Лапое. Чакай много. Чакай. Чао. Майко. Чакай. Го видиш? Да. Чакай малко. Чакай, момчета. Чакай, майко. И ще нас. И се надо. Кое са живота? Айде по... Първо само на напред. Днес е вашия дом. Благодаря и за ние. И ние. Мегикан. И вълната. И ти е бил хом. Всичко по мата. На 20 години. По... На вътал. Ни имате. И всичко на ред. Чакай малко, бубовки. Чете. Да. Чакай малко. Сок. Имате да те. Чакай малко. Ехо! Няма лъси вишка. Чакай малко те. Вътре ги гляди клесина. Жена! Добре, днес си историята мой. И кой? Какой си е? Една планча. Айде, чао! Айде, чао! Един ден, два са един, заклина Настина Елена. Елена кога? Не, не го. Един.
Не знаю, сиди. Дека, ой. Това вчера. Не звук ли опук? Кръпта. Е, чиновника. Доверни ли сията в опорнията? Чакай. Такава в мисията. Много си в планата. Обичите ли яке? И не обе сами сите ли? Това любима история. Земята света няма нищо. Обите ви леди. Во. Назмеме си. Руки. Чао.